Здравейте, приятели! Нека да ви запозная с нашето най-ново ексклузивно предложение за вас. Намираме се в град Обзор, на самия морски плаж. Представям ви дневната, светла, напълно обзаведена и оборудвана 25 квадратни метра. Насочваме се към родителската спалня, която има собствен санитарен възел с вана. И излаз към просторната тераса. Отиваме към втората спалня. Отново с излаз на терасата. Да видим и общия санитарен възел. Имаме душ кабина. И за финал отново плажовете на град Обзор.